президентът на Украйна идва в България. Това твърдят наши три независими един от друг източници. Започват BTV новините. Аз съм Виктория Петрова. Аз съм Юксел Кадриев. Ето водещото днес, 4 юли. Суперзвездата на българския баскетбол Александър Везенков ексклузивно пред BTV за трансфера му в NBA. Те първа предстои да осъзная къде отивам и какво означава това, но със сигурност е нещо, което всеки един, който играе баскетбол, всеки един, който те мечтае, и съм много радостен, че ще се сбъдна. Аварийно кацане на самолет у нас заради пътник опитал да отвори вратата на машината, докато лети. Полицаи и пожарникари излязоха на първия си предупредителен протест с искане за по-високи заплати. По-модерни камери на пътя вече следят за нарушители в София. Порои и бури утре в Западна България предупреждават синоптиците, подробностите в прогнозата. Президентът на Украйна Володимир Зеленски идва на посещение у нас. Това потвърдиха за BTV няколко независими източника. Това ще е първа визита на държавния глава на Украйна от началото на руската агресия срещу Киев през февруари миналата година. Очаква се Зеленски да пристигне тук дни преди срещата на НАТО в Вилнюс, където ще бъде обсъден въпросът за новата военна помощ за Украйна. Последната европейска обиколка на Зеленски беше през май, когато посети Италия, Германия, Франция, Нидерландия и Великобритания. Посещенията му са ключови и с едно основно искане – осигуряване на още военна подкрепа за Киев. В момента тя е изключително важна за контраофанзивата на украинската армия в окупираните от Москва територии. Още за визитата след малко, а сега към другата водеща тема в нашата емисия – абсолютният пробив за българския спорт. Спортист номер едно на България в Лигата на извънземните. Два дни след като прие офертата от NBA, баскетболистът Александър Везенков се отправи към Сакраменто и даде ексклузивно интервю за BTV. Той ще играе през следващите три години за отбора на Kings, които тази година имаха водеща роля в най-силното първенство в света. Ето какво каза Везенков пред Петър Бакърджиев. Единствено екип на BTV беше на Софийското летище, където най-голямата спортна звезда на България беше изпратена от своя баща и бивш баскетболен национал на България Сашо Везенков. Трансферът му в NBA дойде след фамозно представяне под кошовете на баскетбол на Европа. Извели го до признанието за най-добър баскетболист на стария континент. Опа! Сашо Везенков! Аз не мога да кажа, че отивам в NBA само заради идеята или само заради, че съм мечтал от малък да отивам, защото виждам един шанс в моето бъдеще за нещо много голямо и съм готов да взема този шанс. Тези хора ми показаха, че те искат да идат там, че освен качествата ми като баскетболист са видели нещо друго и сега всичко е в моя ръце. Те първа предстои да осъзная къде отивам и какво означава това, но със сигурност е нещо, което всеки един, който играе баскетбол, всеки един, който те мечтае, и съм много радостен, че ще се сбъдна. След 5 години в Гранда от Атина Олимпиакос, Везенков се превърна в емблема за този клуб. А напускането му не е никак лесно решение. Саша Везенков! Преживях го вече. Първите два дена бяха малко по-тежки. Вече гледам напред. Със сигурност има така леко, като отиваш към неизвестното, малко да видиш, да се напаснеш как, къде, какво. Макар че кажа, преживях го два дни, със сигурност ти е било, не знам какво ти е било, ти се знаеш, въобще спеше ли в тези два дни? Не, но в смисъл, не мога да кажа тежко, защото това са, дано това да са проблемите на абсолютно всички. Да се чули да избера между финалиста в Европа или в NBA да се чуеш, да ти има проблемите. Знам, че Господ ми е дал абсолютно всичко и съм много така радостен и наистина благодаря на всички, които са до мене. Договорът на Везенков със Сакраменто на стойност 20 милиона долара за 3 години го превръща в най-скъпо платение в момента български спортист. В следващите дни той ще наблюдава на живо мачовете на новите си съотборници в лятната NBA лига. Още за звездния трансфер на Везенков от Океана след минути в емисията. С
Сега отново към очакваната визита на украинския президент Володимир Зеленски в България. Новината съвпадна с решението на депутатите от Външната комисия на Народното събрание да приемат декларация в подкрепа на членството на Киев в НАТО. Всички подробности от Теодора Енчева и Десислава Ризова. Първо за знаковата визита. Теди, здравей! Здравейте! Посещението на Володимир Зеленски се очаква до няколко дни у нас, вероятно в четвъртък. Той ще има срещи както с изпълнителната, така и с законодателната власт. Към тази минута все още нямаме официално потвърждение на информацията, че Зеленски пристига, но както и до сега, всички висши украински представители, които напускат територията на страната, техните маршрути не се обявяват предварително, както не се съобщават и датите, на които те ще пътуват. Един любопитен протоколен детайл е, че украинският президент е поканен от българското правителство, а не от президента, както му съответства по ранг. Известно е, че държавният глава не одобрява изпращането на нова военна помощ за воюващата страна. Посещението на президента на Украина идва след като в 48-то Народно събрание депутатите отказаха да чуят негово обращение, в което той искаше да призове за помощ. Преди дни обаче съветника на Зеленски Михайло Подоляк обяви в интервю, че България трябва да се гордее с начина, по който помага на Украина. Преди това депутатите от 47-я парламент отказаха да изслушат и външния министър на Украина Дмитро Кулеба. Той остана няколко дни в София, опитвайки се да договори оръжейна помощ, но заради БСП и Корнелия Нинова, които участваха в управлението тогава, прякото подпомагане получи отказ. В началото на юни военният министър се срещна с посланника на Украина у нас, за да обсъдят възможностите за хуманитарна и военно-техническа помощ. Преди дни последва благодарност от украинска страна. Помощта, която се оказва на Украина, е насочена не само да осигури моментните потребности за водене на бойни действия, а да гарантира, че в дългосрочен план въоръжените сили на Украина ще постигнат много високо равнище на оперативна съвместимост с НАТО. България, ние сме много благодарни за подкрепата. Благодарим ви много. Посещението на украинския президент ще бъде първото в България от началото на войната. Полша беше първата бивша източноевропейска държава, която Зеленски посети след началото на конфликта и негова най-близка съседка, не само в географски смисъл. Именно през Полша, страната членка на НАТО, се очаква да бъде един от възможните маршрути, по които украинският президент да стигне до София. Теодора Енчева, благодарим ти. Темата Украина се очаква да влезе в дневния ред на парламента тази седмица. Какво предстои? Въпрос към Десислава Ризова. Здравей, Деси! Добър ден и от мен. Политическият ден днес започна с два фалстарта и една приета декларация. Декларацията беше приета от външна комисия и е за подкрепа на Украина и членството и в НАТО. Тази седмица, до края на седмицата, се очаква тази декларация да стане част от дневния ред и в пленарната зала на Народното събрание. Междувременно остана ясно, че България подкрепя членството на Украина в НАТО, но едва след края на войната, не за друго, защото това е изискване на самия Алианс, новоприятите членки да не са в състояние на война към датата на приемането им. Що се отнася до двата фалстарта? Първият, комисията по имунитетите така и не успя да заработи, защото не събра необходимия кворум. А лидерската среща, която беше обявена за днес и трябваше да се проведе между ГЕРБ, Продължаваме промяната и Демократи България, също не се проведе и се отложи за утре. В навечерието на посещението на Зеленски, външната комисия одобри декларацията в подкрепа на членството на Украина, подписана миналата седмица от ГЕРБ, Продължаваме промяната, Демократична България, ДПС и Има такъв народ. С тази декларация призоваваме българското правителство, което също изрази подкрепа за нея, на предстояща среща в Вилнюс, да даде ясна подкрепа за членството на България на Украина в НАТО. За разлика от Комисията по външна политика, Комисията по имунитетите така и не успя да се събере, даже и на първо заседание заради липса на форум. Възникна и въпрос. В какъв формат да се проведе следващото заседание, тъй като имаше направено искане да бъде в закрито заседание от една страна с оглед така опазване на следствена тайна, от друга страна пък поради високи обществен интерес заседанията да бъдат открити.
Срокът на комисията е до 18 юли, т.е. остават само две седмици, за да се произнесе по имунитетите на Димитър Аврамов от ДПС, Даниел Александров и Бойко Борисов от ГЕРБ. А лидерската среща, на която трябваше да участват и Борисов, и представителите да Продължаваме промяната и Демократична България, и беше насрочена за днес, се провали. Ясно е, че провеждането на тези срещи е така нещо, от което се надяваме да изникне по-добра структура и стабилност на управлението и по-голяма яснота за ангажиментите, които са поети. И отменянето на тази среща не е добър знак от тази гледна точка. Надявам се просто да става дума за моментен, някакво затруднение логистично. Лидерската среща ще се случи в утрешния ден. Просто отложихме от днес. Каква е причината да се отложи? График. ГЕРБ не коментираха темата. Бившият финансов министър Владислав Горанов постави на масата друг въпрос. Този с бюджета. Ако бюджетът не бъде подкрепен, това на практика означава нови избори. Или поне нова политическа криза. Лидерската среща, която ще решава въпросите между партньорите, се очаква утре. Също утре се очаква на заседанието на Министерски съвет бюджетът да мине на ниво кабинет, т.е. очакванията са до края на седмицата той да бъде внесен и в бюджетна комисия. Като цяло той би трябвало да бъде приет до края на този месец на две четения. Десислава Ризова, благодарим ти и още от темите на деня. Полицаи и пожарникари от цялата страна излязоха на предупредителен протест. Те настояват за поне 10% увеличение на заплатите. Ивелина Драгнева проследи недоволството и ще ни каже повече. Сега здравей, Ивелина. Здравейте, протестни действия днес имаше пред няколко от районните полицейски управления в столицата, както и пред едно от управленията на пожарната, също в София. Протести имаше и в много градове в страната, а служителите на реда пуснаха светлините и сирените на патрулните си автомобили и дадоха заявка за национален протест. Точно в 8 сутринта, преди началото на работния ден, полицаи и пожарникари символично пуснаха сирените на автомобилите си пред пета пожарна в София. Това е само предупредителен знак да подсетим Министерството, че МВР също трябва да бъде актуализирани заплатите. В обедната почивка служители на реда излязоха пред районното управление в Костинброд. Не ни взимат на сериозно. Искаме само 10% увеличение на основните заплати и сме се съобразили с инфлацията за страната, която е 8%. Все пак ние също сме граждани, независимо, че работиме с униформа, имаме също потребности, имаме нужда наистина да се повишат заплатите дори с 10%. Протести днес имаше и в други градове в страната. Сред тях Варна, Русе, Видин и Кърджали. Освен увеличението 10%, искаме да се отпуснат и пари за капиталови разходи, за ремонт на техниката, нови униформи, топло отразяващи облека, нямаме топло защитни също. Това са предупредителни протести. Те ще продължават не повече от минута до 5 в извънработно време. Колегите няма да спират изпълнение на служебните си задължения по време на протестите действия, но те предхождат един евентуален протест пред Народното събрание между първо и второ четене, ако не бъде взето отношение по поставените от нас проблеми. От МВР заявиха за BTV, че ръководството на Министерството застава твърдо зад служителите си. Потърсихме и финансовото министерство, след като вчера министър Асен Василев обяви, че пари за по-високи заплати в МВР няма. Оттам посочиха, че няма промяна по темата. Така, символичният протест на полицаи и пожарникари ще продължи на 6 юли. В четвъртък служителите на реда казват, че отново ще протестират рано сутринта и в обедната си почивка в извън работно време. Ивелина Драгнева, благодарим ти. Самолет кацна аварийно на летище София заради мъж, който опитал да отвори вратата му по време на полет. Владислава Тричкова с подробностите. Добър вечер. Добър вечер. Всичко това се случва в неделя, 2 юли, малко преди полунощ. Тогава по време на полет от Бодрум към Глазго, 29-годишният Даниел започва да буйства и показва агресивно поведение. Налага се самолетът да спре аварийно тук на летище София, а на борда се качва и гранична полиция, които свалят Даниел от самолета. В момента той се намира в столична болница. Това, което успяхме ние да разберем, че първоначално всички и пътниците и екипажа са помислили,
че той употребил алкохол. Оказва се обаче, че неговото поведение е вследствие на здравословното му състояние. Знаем, че в самолета е била и неговата жена, както и тяхното дете. Днес ние се опитахме да се свържем с съпругата на Даниел, но без успех. Малко след началото на полет, изпълняван от нискотарифната компания Jet2, 29-годишният британец Даниел започва да буйства. По наша информация, той е пътувал със семейството си. По време на полета, неговата съпруга споделила, че мъжът е изпил няколко бири, но поведението му никога не е било такова. Полетът продължава малко повече от час, а тогава се налага самолета да кацне аварийно тук, на летище София. На борда се качва и гранична полиция, която извежда Даниел от самолета. На българска земя е извикана и спешна помощ, които са откарали Даниел във ВМА, където се оказало, че британецът е получил шизофренична криза и е настанен в психиатричната клиника на болницата. Стюардесата и инструктор Дана Прихова ни посреща на борда на тренажор. Моля да се върнете по местата си, да закопчаете и затегнете. Добре, предпазните си колани. Благодаря. Именно тук кабинните екипажи минават през обучения, за да знаят как да реагират в подобни ситуации. А също така учим и първа до лекарска помощ, защото някои от тези състояния може да са провокирани от така съвременните паникатаки. Случва ли се често? Често не мога да категоризирам, но да, случва се. По думите на Дана, всичко зависи от ситуацията и точен алгоритъм за действие няма. Понякога помага само добра дума, когато е по-напрегнато, екипажът прави всичко възможно да отдели агресивния пътник от останалите. Кабинният екипаж задължително се обучава и на това crowd control, т.е. контрол над тълпата, защото тя има определена динамика. В социалните си мрежи британското издание Daily Mirror също сподели видео на пътник, който иска да отвори вратата на самолет по време на полет от Хърватия до Лондон. В полет вратата на самолета не би могла да се отвори. Налягането е различно. Летим с много висока скорост, така че хипотетично това не е възможно. На пътниците, употребили алкохол, може да им бъде отказано да бъдат превозени. А що се отнася до различни заболявания, Дана казва, че са обучени да разпознават симптомите им. Но е добре всеки пътуващ да прецени дали може да лети безпроблемно. За BTV новините, Владислава Тричкова. Катастрофа с автобус на пътя между Сандански и село Струмяни. По първоначална информация, лек автомобил с 82-годишен шофьор се е ударил в пътнически автобус край Струмяни. Водачът на колата е загинал на място, а шестима от пътниците в автобуса са пострадали леко. Движението по отсечката вече е възстановено. Двама руски моряци са загинали при инцидент край Варна вчера. Той се е случил на борда на кораба Милфорд, който плава под флага на Белиз. Плавателният съд се е движил по направление Бургас-Констанца. Инцидентът се разследва от Варненската районна прокуратура. В трюма на кораба има една тръба, която е връзка с затборната вода. Как са попаднали там? Смукване ли е? Самостоятелно ли са влезли в тази тръба и какво правят там? Е работа на следствените органи. Двама са вече официалните претенденти за кмет на София. След като от ППДБ посочиха своя кандидат, днес и Възраждане излъчиха номинация. Един срещу друг за поста на Йорданка Фандукова, която няма да се кандидатира повече, застават Васил Терзиев и Деян Николов. Терзиев е създател на една от големите IT компании. Продължаваме промяната. Демократична България спаси София и екипът на София застанаха зад него. Деян Николов също е от IT сектора, оперативен директор на компания за софтуер на нови разработки в сферата на изкуствения интелект и депутат в 49-я парламент, подкрепен от Възраждане. За сега е най-вероятно първата политическа сила ГЕРБ-СДС да издигне настоящият председател на Столичния общински съвет Георги Георгиев, юрист, преподавател по дъгровско право. И БСП все още търсят своя кандидат за София. Синдикалистът Ваня Григорова вече призна, че с нея са водени разговори и отделни партийни структури я номинираха. Кандидатът на партия Възраждане за столичен кмет Деян Николов обяви, че залага на развитието на крайните квартали. Според Николов, трябва да се подходи по различен начин към управлението на София, а не да се рубува на различни бизнес интереси. Ние имаме различна философия за управлението на града, философия, която не облагодетелства една малка бизнес група от може би 100, 200, 500 хиляда човека, а
гледа интересите на всички столичани. Бившият главен прокурор създава гражданско движение «Справедливост за България». Гешев обяви това на живо във Фейсбук, като отговаряше на въпроси на граждани. Иван Гешев започна видеовръзката си с гражданите, като първо описа консервативното си движение. Основано на националното достоинство, християнската етика и българските традиционни семейни ценности. Истински патриотизъм под мотото Бог, Отечество, Семейство. Според Гешев, българският парламент е, цитирам, убежище за имунитети, а като главен прокурор той е знаел всичко за всеки. За съжаление, да знаеш всичко за всеки не означава, особено в държава като нашата, да го можеш да го докажеш. И в тази връзка аз осъзнах като главен прокурор, че никоя прокуратура не може да се пребори с кражбите и с корупцията, с делаверите, с съсипването на държавата, ако кражбите и корупцията се превърнат и в държавна политика. Гешев коментира само едно дело и два имунитета. И важният въпрос е, и той е видим за всички български граждани, защо допреди 4-5 месеца Кирил Петков, Христо Иванов, там кои бяха около него, забрави ги всичките, всеки ден ставаха и лягаха с Бойко Борисов, Барселона, гей, чекмеджета и всичко друго. Сега в момента задават въпроса защо сега. И всичко това, което се говори, тези въпроси, които се задават, имат само единствена цел — атака срещу прокуратурата. Спиране на тока прекъсна излъчването на бившия главен прокурор. След половин час той продължи да отговаря на въпросите, както сам каза, в полеви условия. Политическите реакции за начинанието на Гешев бяха малко. Пожелаваме успех на господин Гешев, но не вярваме, че ще има такъв. Аз лично никога не се имам доверие в този човек. Останалите политически сили запазиха мълчание. Еврокомисията утре ще огласи годишните си доклади за върховенството на закона и състоянието на правовата държава в всички 27 държави членки. Какви са очакванията за България? Въпрос към кореспондента ни в Брюксел, Десислава Минчева. Здравей! Вики, добър вечер. Ами очакванията са, че ще бъдат включени последните събития и промени у нас. Европейската комисия не дава добри или лоши оценки. Тя се основава на доклада си от предишната година и съответно казва какво вече е свършено и какво не е. Миналия месец юли Европейската комисия в частта си за България акцентира върху ангажиментите ни по плана за възстановяване, които са и условия за получаване на пари. Сред тях промени в съдебната система, отчетност и наказателна отговорност за главния прокурор и неговите заместници, както и окончателни присъди за корупция по високите етажи на властта. Има обаче една особеност. Преди да започне да пише доклади за всички 27 държави членки, Европейската комисия от 2007 година наблюдаваше ежегодно България и Румъния в рамките на така наречения механизъм за сътрудничество и проверка. През 2019 година докладите по този механизъм за България спряха, а за Румъния продължиха. Само че през миналия декември Нидерландия ни спря именно нас, а не Румъния за Шенген, именно заради този механизъм. Така че би било важно утре, ако Европейската комисия желая да каже последно, работи ли или не за нас подобен механизъм. Десислава Минчева, благодарим ти. Полицаи от Южна Африка ще дойдат в България във връзка с разследването на убийството на Красимир Каменов Къру, съпругата му и двама негови служители. Това съобщи в предаването тази сутрин бившият министър на вътрешните работи Иван Демерджиев. Четворното убийство се случи в края на май. Малко след това представители на българската полиция заминаха за ЮАР, за да се запознаят с случая. По думите на Демерджиев, оттам е дошла, цитирам, много интересна информация. От интересна информация имам предвид това, че освен убийството на тези 4 човека, има и други действия извършени там, които насочват към някои така по-интересни следи, но не мога да... Не очаквайте от мен да споделям. Български следи ли? Ами, когато се прицелиш в определени места в една къща и след като си убил 4 човека, си решил да извършиш още нещо там. И още нещо там означава да се отворят едни каси и да се вземе тяхното съдържание. Интересно е, че има доста ценности. Очевидно липсва нещо друго. Демерджиев каза още, че има различна оперативна информация за това какви документи е имало в дома на Красимир Каменов. Той обаче отказа да съобщи повече детайли.
Напрежение в Близкия изток. Израел провежда най-голямата си военна операция от 20 години в беженския лагер Джинин в окупирания Западен бряг. 10 палестинци са убити, сред които тинейджери. Насилието се пренесе и в Тел-Авив. 7 души са ранени при палестинска атака. Видеозапис показва бягащи палестинци, докато около тях се стреля с шокови гранати и сълзотворен газ. Хиляди вече са напуснали бежанския лагер. Нахлуха в лагера по същия начин, като през 2002 година. Израел заяви, че целта на операцията е районът да бъде прочистен от терористични милиции, спонсорирани от Иран. Палестинският президент от своя страна я определи като военно престъпление. Ислямистката групировка Хамас заяви, че нападението в Тел-Авив е дело на неин член и е отговор на операцията. Той излязъл от колата си и опитал да намушка цивилните около него. За късмет е имало въоръжен човек, който го е неутрализирал. Ескалацията идва след спорадични сблъсъци между израелци и палестинци в окупирания Западен бряг през последните седмици. Причината – систематичното разширяване на израелските селища там. Отново към новините за руската военна агресия срещу Украина. Владимир Путин увери близките на Москва азиатски лидери в стабилността на управлението си. Това стана на виртуална среща на Шанхайската организация за сътрудничество. Това е и първата международна изява на руския президент след бунта на Вагнер от края на юни. Беларус, който посредниче за разрешаването на кризата между Москва и Евгений Пригожин, подписа меморандум за присъединяване към организацията, а Иран беше приет за пълноправен член. Путин благодари за подкрепата на колегите си, сред които китайския президент и домакинът индийският премиер и се закани да продължи да се противопоставя на западните санкции. В същото време НАТО съобщи, че удължава мандата на генералния си секретар Йенс Столтенберг с още година. Норвежецът е начало на Алианса от 2014 и е смятан за стабилен и търпелив лидер, способен да намира компромиси. Движението към Черноморието и този уикенд ще бъде затруднено. Така ще бъде и през целия летен сезон. Това съобщи пред БТВ министъра на регионалното развитие Андрей Цеков. Заради спешните ремонти по автомагистралите Хемус и Тракия, трудно би могло да бъде въведена различна организация на движението през почивните дни, когато трафикът е по-засилен. Що се касае до един от участъците на магистрала Тракия, ремонтните дейности трябва да приключат до 10 юли. Що се касае до другия участък, те касаят съоръженията на 20 на 67 км. Там ремонтът е авариен. Там ще продължи да съществува проблем с движението, но организацията е такава, че да позволи в петък да имаме две свободни платна за движение по посока Бургас, съответно в неделя да се променят двете платна да са в посока София. По отношение на магистрала Хемус, министърът определи магистралата като, цитирам, една голяма болка. Там в момента приключва ремонта на едни от тунелите. Докато не приключи завършването на магистралата, ще има дългосрочен проблем с нормалното движение, допълни още министър Цеков. Повече и по-модерни камери срещу нарушителите на пътя. Това са част от мерките за по-строг контрол, който планира столичната полиция. Николета Хаджийска разказва. Преминаване на жълт светофар, а след това и на червен. Само за последния месец са засечени над 100 нарушители в София. Мигачи, престояване, движение в лявата лента по магистралата. Най-вече скоростта трябва да се убие. Подобрената система за видеонаблюдение ще улавя детайли от различни нарушения. Камерите ще могат да разпознават регистрационните табели. Като е заложен софтуера да прави автоматично разпознаване и окомплектоване на нарушението. Новата система ще има възможност да следи разположението на МПС-то върху пътното платно, дали не се преминава от една лента в друга неправилно. Органите на реда отново напомниха, че при преминаване на червен светофар глобата е 50 лева и отнемане на 10 контролни точки. Освен в досегашните 14 зони в централната градска част, нови устройства ще има и в района на 5-те кюшета и на околовръстния път на София. Всеки трябва сам да пази себе си, не може да разчита другите да го пазят. Стигнала съм до този извод. Какво е решението? Подготовката.
Шофьорите ще се тестват за алкохол и наркотици вече и от служители на охранителна полиция в София. За БТВ новините, Николета Хаджийска. Продължение по темата за млечната каша с наднормено съдържание на олово. Всички количества от тази каша са изтеглени от пазара. Агенцията по храните е категорична, риск за здравето на децата няма. Още в края на миналата седмица агенцията спря продажбата на партида от детската инстантна каша Зърнин М. Сега ще видите и партидния номер на въпросната каша. Според експерти, кашата не е опасна за здравето на кърмачетата, но в съчетание с вода и други фактори е възможно да доведе до повишаване на здравния риск. Има ли притеснени родители и каква е позицията на държавата и производителят, разказваме сега. Габриела трябва да започне да храни своята 6-месечна дъщеря с млечна каша след месец. Вярва в контрола на институциите върху детските храни. Въпреки това има едно на ум. Имаш доверие на тези производители. Педиатрите препоръчват също определени марки. И в един момент, като разбереш една такава новина, си е притеснително. Други родители разчитат само на себе си. Не ползваме детски пюрета, не купуваме от магазин, а ни си приготвяме сами храната. Всичко си приготвяме? Варим си всичко и си го приготвяме натурално. Ние не купуваме такава. От детска кухня и вкъщи се правят неща. От Българската агенция по безопасност на храните уверява, че са взели всички необходими мерки. А фирмата производител на конкретната каша ще бъде поставена под завишен контрол. Установеното несъответствие на завишено съдържание на олово е само в една партида, произведена от този български оператор. Всички количества са спрени от реализация, поставени са под забрана, така че майките трябва да са спокойни, че от тази партида няма да има в търговската мрежа. Наличието на това завишено количество на олово в тези каши е безопасно за здравето на децата, които евентуално са консумирали от тази каша, така че имаме пълно основание за спокойствие. Нямаме до момента нито един сигнал за пострадало дете. В официален писмен отговор до BTV от фирмата-производител Слънчо АД заявяват, че са поръчали анализ в реномирана външна лаборатория и отхвърлят тезата в кашата да се съдържа олово. Както и предполагахме, сме обект на безпрецедентна организирана атака, без основание. Разполагаме с категорични доказателства, че въпросната партида Зърнин М не само е в нормите, а няма никакво съдържание на олово. Още утре сутринта ще предприемем мерки за спиране на незаконните действия на Българската агенция по безопасност на храните. А педиатрите са категорични, че ако все пак се появят симптоми, родителите трябва да търсят лекар. Гадене, повръщане, диария, коремни болки и една обща раздразнителност, нарушения на съня на детето. Рисковете, свързани с интоксикация от олово, са минимални. Все пак необходимите количества за тежка клинична симптоматика са по-големи. Оловото е тежък метал и трябва да се натрупат определени количества, за да предизвика симптоми, казва доктор Байчева. За БТВ новините, Габриела Андреева. Родители на деца с увреждания в готовност за протест. Причината – месечната помощ за отглеждането им не е увеличавана от години. Ръст не е предвиден и в проекта бюджета за тази година. Йоанна Лечева е майка на три деца, два от които с ТЕЛК. Казва, че сумата, която държавата отпуска, не стига. Слава Богу, ние сме двама работещи родители, които успяваме да си позволим лечението и терапията нужна за децата ни, но тази сума не е достатъчно. Месечно, допълнително за лекарства и за лечебни продукти и консумативи, може би извън поетите от здравна каса, додаваме между 400 и 600 лева. Месечната подкрепа зависи от степента на увреждане. Започва от 350 лева. При ТЕЛК между 70 и 90% тя е 450, а при над 90 – 930 лева. Ако детето ползва личен асистент, обаче от нея се удържат до 380 лева. Сумите не са променени от 2017 година. В момента средно 26 000 деца ги получават всеки месец. Когато тази сума беше отпусната, услугите, които те трябваше да получат, това са психолог, логопед, рехабилитатор, бяха много на по-ниски цени. Сега започваме един психолог от 80 лева нагоре. Аз апелирам за повече услуги, право на избор на родителя, къде да води детето си, които да бъдат наистина безплатни или
достатъчно достъпни за възможностите на всички семейства. От финансовото министерство заявиха, за преразглеждане на сумите инициативата трябва да е на социалното министерство, откъдето коментираха. Заради ситуацията, при която бюджетът се изготвя, тази година увеличение не се предвижда, но проблемът ще бъде разгледан от работна група. Целта е да бъде изготвен анализ на адекватността и въздействието на този вид помощи и да бъде намерено законодателно решение, което да позволи в бъдеще те да се определят респективно увеличават автоматично на принципа на помощите, които са обвързани с линията на бедност. Родителите вече са изпратили исканията си към институциите. Ако не бъдат поканени на среща, са готови на протест. За БТВ новините, Кристина Налбантова. Съединените щати отбелязват националния си празник – Денят на независимостта. На този ден, през 1776 година, е подписана Американската декларация за независимост, подготвена от Томас Джеферсън. Документът официално води до разделяне на 13 колонии от Британската империя и така на практика възникват Съединените щати. Празникът ще бъде отбелязан с традиционните фойерверки и светлинни спектакли. Връщаме се към голямата новина за България и българския спорт. Договорът на Александър Везенков в NBA за 3 години и 20 милиона долара. Какво постигна всъщност Везенков, ще научим сега от Петър Бакърджиев. Добър вечер. Здравейте, добър вечер. Светът на NBA е нереален с мащабите си за нас, хората в Европа, още повече пък за нас, българите. Къде всъщност отива Александър Везенков? Само два примера, които поне малко ще ни дадат по-добра представа за това или пък ще ни накарат да ни се завие свят. С годишна заплата от над 7 милиона долара Везенков ще се изравни с Димитър Бербатов в класацията за най-скъпо платен български спортист. Бербо получаваше в Манчестър Юнайтед еквивалентните близо 5 милиона паунда. Бъдещият съотборник на Везенков пък в Сакраменто Кингс, Домантас Сабонис, получава колосалните 50 милиона долара на година. В същото време най-скъпият баскетболен отбор в Европа – Барселона, има годишен бюджет от едва около 45 милиона долара. Огромни пари, но и огромна радост и гордост за България, защото в този момент нашето момче вече лети към Националната баскетболна асоциация на Съединените щати. Петър Бакърджиев по темата. Какво още каза Везенков пред нашия екип днес на летището? След малко в спортните новини. Сега следват красиви кадри от първата супер луна за тази година. Според НАСА тя може да продължи до 3 дни и може да бъде наблюдавана и от България. Юлската суперлуна е наречена Луната на Елена, защото точно през този сезон мъжките сменят рогата си. Тези дни лунният диск изглежда по-голям от обичайното, тъй като заради орбитата си в момента се намира по-близо до Земята. Суперлуната е фаза, в която спътникът ни е едновременно в пълнолуние и в най-близка позиция до Земята. Продължаваме след малко. Останете с нас.